В деня на погребението на баща ми ядях торта. Бяхме били Левски с 2-0, шефа черпеше. Шефа има футболен клуб. Стоях и гледах мониторите. И ядях торта. Не помня каква беше торта. Знам, че ми беше тежко. Тогава се обади чичо ми. Каза, че съм буклук. Може би той говореше за себе си. Защото той беше бил дядо ми по главата. Так. После него сина му го би. Това не е разказ за бой, а за това, че в деня на погребението на баща ми не можех да отида. И спомена е, че ядях торта и гледах един на камерите да го паза, защото бяхме били Левски с 2-0.